Така, вече е готово. Тук са малките рленца с DNO Mini. Тия малките използвам само 4 от 6, за да захранвам тези контактори. И с тях вече купувам, продавам и така нататък. Всички тия глупости. Махнах големите туярлета. И вече няма туя в мухабета. Home Assistant управлява DNO Mini. DNO Mini храни малките рленца, големите контактори. Те не са кой знае колко големи, 25 ампера са. И така. Освободихме се от туярлета. Вече би трябвало всичко да е много по-стабилно, много по-бързо. Все пак едно е да минава през облака, друго е директно от Home Assistant да му дава комента.